В Европейския съюз, нали така, почва да наделява практичността. Скоро имах разговор с нашите италиански колеги, които говорихме за това какво се приема като проруско, каква е дефиницията за проруско в момента, защото те се интересуваха от това, което са чели в медиите за ориентацията на новото българско правителство. Самите те казаха така, в един момент рано или късно Европа ще трябва да започне да се включва в тия разговори между Русия и Украйна. И те казаха така, когато Джорджа Мелони или когато канцлера на Германия кажат да, време е да говорим с Русия, тогава всички, които преди това са казвали на всички други, които са казвали време да говорим с Русия, са ги посочвали и са им казали вие сте русофили и така нататък, ще почнат да изглеждат леко не смешни, но леко не на място, леко нелепи. Така че трябва да бъдем изключително практични и прагматични и в тази посока, защото иначе на много хора ще им се наложи за една вечер да си пребладисват лицата и на другия ден да твърдят, че никога не са казвали някакви неща или че винаги са мислили по този начин, ама видиш ли, чак тая сутрин им е дошло да си го кажат. Така. Но ти си виждал такива хора достатъчно. Аз мисля, че те нямат проблем с пребоядисване, той ти каже. Мисля, че с огромна стръв ще се пребоядис, ще твърдят, че винаги са казвали това и ако им изкараш стари изказване, ще кажат, ама това не е точно така, аз друго исках да кажа, не сте ме разбрали. По тая линия, тази глупост, която някои държави се опитват да пробутат за асоцииране на Украйна под някаква форма, дори да е само символично, надявам се да не се случи и да има достатъчно здрав разум. Тук е въпрос на практичност. Да, Украйна има нужда от знак, че Европа е зад нея. Чакай малко, толкова пари са наливат в тая война от Европа, какъв знак искат? Това е по-важно. Това е което казват хората, които, особено страните, които дават парите, това казва и самата Украйна най-вече. Самата Украйна няма нужда толкова от заявления и от обещания, колкото от наистина от практицизъм. Сега, от НАТО те получиха изключително ясен знак, че не изглежда реалистично някога или в близкото обозримо бъдеще Украйна да стане част от пакта. Ако говорим за такова асоциирано членство, самата Украйна, самия президент Зеленски оня ден каза, че тях това не ги урежда, за тях това не е решение. Европа е много склонна и това е, пак ти казвам, това идва от този състав на Европейската комисия, който, пак казвам, е предимно центристски и либерален, там няма нищо практично, нищо дясно. Те са такива, които дайте да дадем знак на Украйна, ние ще им обещаем асоциирано членство или някакво получленство. Защо? Плюс това, има друго. Тогава нека да се обърнем пак към това, което говорихме само преди малко с тебе. Държави като Република Северна Македония или като Турция, която чака от още по-отдавна за присъединяване към Европейския съюз. Как обясняваш на тези страни, че ти искаш от тях да изпълняват един куп условия и за това бавиш началото на преговорите с тях? Как им обясняваш, че допускаш една страна, която е в състояние на война, с неуредени граници, не е провеждала избори, нали, вътре в нея, в самата Украйна текат разследвания в момента за корупция и така нататък. Как обясняваш, че допускаш тази страна? Какво казваме на страните от Западните Балкани? Ако утре кажем на Украйна, окей, идвайте, влизайте, какво казваме на страните от Западните Балкани? То тогава трябва да ги приемем в същата секунда и тях абсолютно всички, без да им задаваме абсолютно никакви въпроси.